Аха. Започвам, не? Чакай. Какво става хора, аз съм някой събрал, добро нещо бил, който чепаем с Луси. И вилто, че е втора част на Fuck, Marry, Kill Challenge, ако не сте огледали тук някъде. Ясно, дявол, напред, отгоре, не знам къде. Хайде, започвам. Така, обясним първо правилата на играта. Който не гледа първото видео с Боби, е там от много че излезне. Доста голям къмител съм аз. Така, Fuck, Marry, Kill Challenge се играе така. Аз си давам 3 души, каквито и да са, без майка, баща и някой семейство, защото така че вземе идиоти. И така сега, и общо взето тя да решиш кой да убиеш, кой да фъкнеш и кой да се ожени за него. И аз съм първо. Така. Така, давам ти Никита Джеган. Няма знам. Гей! Секси. Никита Джеган, Нина Добрев или... One hour later. Или Анджелина Джоли. Това трябва да го срещам. Анджелина Джоли, че я убием. Жалко. Кой беше втория? Никита Джеган и Нина Добрев. Оня втория не знам кой е, затова ще се оженим за него. Кой? За кой? Нина? Да. Само момиче. Нина Добрев. Играе в Немци на вампира. Като Елена. Ще се ожени за нея, защото ще му хапе и ще бъдем вампири. Тя е българка, между другото съм казал. Тогава ще бъдем български вампири, няма да бъдем американски. И последното, че трябва да фъкнем, я. Тя по принцип е момче, ама се трансформира в момиче. Така че... Really, nigga? Добър избор. Аз съм сега. Ти много така в твоя лице говориш. Моя ред. Така. Криско, Джейзи и Майкъл Джексън. Какво? Майкъл Джексън, Криско или Джейзи? Майкъл Джексън е умрял. Защо ти без това е мъртъв? Така че... Бих го убила. Ти си го убила. О май гад! Бих го убила, той без това е мъртъв. Ще убиеш мъртъв? Другия е Криско и... Майкъл, как беше? Джейси. Джейси. С Джейси, може би, ще се фъкваме. И другия ще се ожени за него, защото е българин. Криско, намерил си жена, бак. Така, Кайли Дженър, Кендъл Дженър или... 6 months later. Ако ми дадеш още един Дженър... Ама не дай да ма казваш, ще го цапнаш. Ето сега ще сещам. Добре, Кайли Дженър, Кендъл Дженър или Емили, нашата Емка. Really, nigga? Дайте си. Първо сме въртушели с нея и не искам да стане някакво кръвосмешение, затова ще я убием, да не се съдиш, нали? Кой беше в другите? Кайли Дженър и Кендъл Дженър. Кои са? Кайли Дженър и сестра и Кендъл Дженър. Мисъл... Ще се ожени за първата сестра и че изневерим с другата. Значи жени се за Кайли Дженър. Изневерявам с Кендъл. Така, мой ред. Така. Лъчо, Тото или Боби? Боби, съжалявам. Убивам Боби. Женя се за Тото и... Лъчо. Ще се фъкнам с Лъчо. Зад катана. Айде. Значи ти дам момче. Капитал, Меро или Феро. Което... Феро не го знам. Окей, той, че не го знам, че го убием. Капитал, да. Много филмам. Аз съм филмал в семейството. Така. Ще се оженя за Капитал, защото има много пари. Браво! И ме се смел, че... Фикс хейт, аз да ви не има. Така, мой ред. Вижте сега, какво става тук. Аз, Яко Иванов, разбира се. Бате Пешо. Кой той? Или Слави от Декашес. Слави! Ама той е женен човек и ще има. Не дей да му да семейството сега. Бих убила теб. Really, nigga?
филм за очака, възкъснах. Така, The Clashers беше или кой беше другия? Продуцента на Скандал. Да. Еми, бих спала с продуцента на Скандал. Защото, нали, и бих се оженила за The Clashers. Слави. Ветрове гон... Така, аз давам. Ти даваш. Така, Стефи. Аха. Симона. Или Биби. Не, че аз знам. Чакай. Ама после ми харесват видеята и че убия. Моля! Абе, като се замисля, Стефи, тебе те убивам. Сега... Тема, сете. Става, че служен, за да я развалим семейството. Биби. И с Симона... какво да кажем сега? С Симона, че правим нещо. Ти като някакъв известен човек имаш такова. Как си говорят лепи? Технични неща. Техничните неща. Така, аз съм. Ти си. Да. Тъй като каза, аз съм. Така, че ти дам актриса. Коя? Оная. Как се казва тази? Как се казва? Оная. Вероника от Ривадел. Не аз знам името, че го сложите. Ще сложим... Кой ще сложим? Ще сложим Боро първи и Кристиано Роналдо. Кристиано Роналдо, в един фал го убивам. Боро първи сложения за него. А кой беше другия? От Вероника. То се е видял. Какво ще прави с нея? Айде, това да ти. Колко си мафия е. Мия Калифа. Аз съм супер пауър. Тази дето пее Бони, измени клаето на Руста. Лоран се казва. Лорена. И Преслава. Лорена, Преслава и кой беше първото? То с Преслава ще се оженим, защото е българка и тя да се продължи наследството. С Мия Калифа то се е видео, какво че става. Она ДП Бони ще я хвърля през някой прозорец. Що така с момичето? Жалко. Защото Бони не ми харесва нещо много. Той е Бони или Клейта. Така, следващите, които аз ще дам на Луси са... Instant. Instant. Защото аз си дам от Стефи това. Емил Конрад. Окей. И Изабел. Сложение за Изабел. Те си видял. Нормален. Ще убиеш Емил Конрад. Не, ще убия Иста, защото не ми харесва косата му. И ще такова с Емил Конрад. Такова. Айде си. Така, Джена. Кой? Джена, не е фолк певицата. Джена, Теди Александрова. Тук ми брадовчетка, не? Или Азис. Напипай го, натякай твоето насилие. С Джена, че трябва да служим за нея. Или не. Джена ще убие. Теди Александрова ще спи и се зарази, че служим. Египетски танци. Галин, Дара и Михаил Малинов. Не я знаеш? Кой? Михаил Малинов. Да. Ето. Момчето кой беше? Ти забравя? Галин. Кой? Галин. Бих служила за Галин. Разбира се. Бих преспала с Дара. И бих убила Михаил. Това трябва да се види. Да. Очи в очи. Така ще ти дам някакви от нашите приятели, да не пипаш мечето. Аз ти давам София. Колко за ко? А после хвърля през позорец.
Чакай, София. Памела или Янко? Не може да се належавем с това. Аз ще помогна. Чакай. Ветрове гонят ме през... Ще трябва да убием последното момиче. Ще преспим с София и ще се оженим за пара. Добър избор. Ти си. Ти си ми дава най-скъпаните избори, ама окей. Па ти как ми дават моите приятели, аз ще ти дам тогава. Айде, давам ти майки, давам ти Влади и ти давам и Бобчо. Кой Бобчо? Другия Бобчо. Ние имаме голямо. Ами бих убила майки, защото е много по-малък от мен. Ами бих се фъкнала с Влади. Влади, ти граеш това, и бих се оженила за Бобчо. Бобчо, ти граеш това. Бобчо. Как ти умира? Задай ми, ти още малко ще поправим още един-два такива. Така, дам ти мен. О. Анелия на сестрата. Bitch, what the fuck? Или Памела Андерсън. Ще убием, а не, защо се познава с нея майки? Ще фъкна Памела Андерсън, ще се оженя за Луси. Радка. Семейна снимка. Ако може една корона, нали? Това ще да ти го изпада. Ще ти дам братовчет и Майкъл. Майкъл. Да, брат. Бих те убила, още сега ти казвам. Мирен, наш приятел, който тя ще даде днес от тогава, но не е дошъл. Мирен, ако гледаш това, мнацате. Кой? Мирен, бе, брат. Милен, женя се за тебе. Ти директно ги да. И? Веси мутант. Еми, Веси. I'm gonna to fuck you. И тук. What's the motherfucker? Айде ти си. Snoop Dogg. Чакай. Не, чакай. Тук. Искам... Оби само да кажа. Чакай. Mahale studi family duva. Това не беше де. Така, на тази жена тук изпращат всяка година по няколко пъти. Да, между другото, сега ще ви разкажа накратко за една... 5, 6, 7 такива имаме. Покани да уча в Америка, обаче нашите не ме пускат да уча. Както и да е. Това е въпрос към всички родители. Всеки желаещ, който иска да пътува и който родители му позволява да пътува надалеч, може да ми пише налично във Facebook или в Instagram и ще дам моето място на някой от вас, защото не ме пускат. Да, това е нещо като giveaway. Така че безплатно пътуване до Америка, който иска. За цяла година. И то за цяла година, да. Това е въпрос към всички родители сега. Ако детето ви беше поставен такъв шанс, бихте ли го пуснали? Това между другото беше тактичен въпрос. Така. Така че, да, наистина бих дала моето място на който иска. Става въпрос за лято 2019. Спри, бе, брат. What the fucking shit, бе? Става въпрос. Техничен Battlefield. Става въпрос за лято 2019 до лято 2020. Цяла година. Така че бих дала моето място на някой друг. Пишете ми отново на лично. Дай го на мен, бе, човек. Като не знам английски, па че отидем там, че го учим. Какво знаем сега, че го казвам там? Чакай малко, за малко. Видеото почти 20 минути. Има да го решиш. Да приключваме видеото. Така, това беше от нас и ако ви е харесал клипа, дайте лайк. Ако не ви е харесал, надолу.
С всички хейтери, това е послание към вас. Аз също съм хейтър му. Постоянно му харесвам клиповете с палец надолу. Така, ако и ви имате някаква интересна... Не, какво? Така, Чакай от начало, това го изтридите. Това беше от нас, аз съм Муси, това беше Яко, в неговия канал. Ако ви е харесало, дайте лайк нагоре, ако не ви е харесало, дайте палец надолу. Ама също може нагоре, не се знае. Да, ако искате или имате идеи за някакъв следващ клип, моля коментирайте долу, в коментарите, инстаграм ми ще бъде долу, фейсбука ми също. Харесайте ми снимките с 4 пъти. Толкова ти харесах новата снимка, че я харесах 2 пъти. В Фейсбук. Така, време аз да си пълна, като това беше само. Не можа да изтегнем технично това, бе. Така хора, аз бях Яко и съм Вора. Може да коментирате също така, харесате. Ако не ви харесва видеото, пак може да харесате. Може да ме последвате в социалните мрежи, нея също. Инстаграм, долу Фейсбук страницата ми, която не качва между другото нищо. И след 10 минути имаме буст, така че айде. Също така коментирайте за нова идея видео. Аз бях Яко и съм Вора. Това беше Пуси.